Tomasz, który został wysłuchany z tobą. I jest to wymiar piaska, gdzie zresztą odnaleźć na włoskim. Имената на Даскал, Джипитър Пшанов и Петър Иванов. Първата
жена учителка Станка Дочева преодолява консерватизма на своите родители и започва да обучава и момичетата на четно и писмо. Учителите в първото Карнобатско училище служили вярно на народа си, разпространявали знания за карнобатските граждани и повдигали националното съзнание на българите. Днес ние сме горди последователи на успели учители и ученици от Сосвети Свети Кирил и Методий. Слава вам, творци велики, на славянското писмо! Вие очите ни разкрихте за наука и добро. Славим, славим паметта ви, брати просветители, на славянските народи, първите учители. Имената ви свещени, векове покрива с чест. Ние всичките славяни с песни ще ви славим днес. Буквите като дечица тичат, скачат на превара, то се хващат за ръчица, то се крият из буквара. Не играйте днес на жбичка, мои буквички добрички, ще ви събера самичка, ще ви преброя дори. Зная всичките си 30, къни, криси, мъни, криси, я, ела на пред, пред големия портрет. С вас започват имената на двамата слави брати, Кирил и Методий. 11 май е запомнят празник на двамата солунски брати. 24 май е националният празник на българската просвета и култура. Празнуват всички учители и ученици и целият български народ. 24 май е един от най-хубавите български национални празници. От тази дата честваме. Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост. С празника на буквите почитаме светите брати Кирил и Методий. Създатели на славянската азбука. Датата 24 май е станала празнична в календара. Преди много столетия, денят на всички братя бил отбелязан като църковен празник, още през 11 век, като всенароден ден на просветата бил честван за първи път през 1851 година в град Пловдив. Празникът на буквите е специална дата, където да се намира всеки българин се пази спомена от жизнерадостната атмосфера в този майски ден. Тъй като Лов починал рано, грижата за двамата брача е поел Чичо.
началник в Византийската империя. С годините двамата брати си изградили авторитетно уважаване на четени личности и изпълнявали важни държавни мисии. Кирил станал преподавател по философия в Международската школа, а Методий бил назначен за игумен в манастира Полихрон. През 855 година братята създали глаголицата, славянската азбука. От 862 година двамата се заели да популяризират християнството на славянски език в Великоморавия. Двамата братя били обявени по-късно за светци и духовни покровители на Европа. Стоян Михайловски е роден в град Елена на 15 май 1892 година и той написал стихотворението Свети Свети Кирил Методий като проект за българския всеучилищен хим през 1901 година. Панайот Пипков композира музиката и това стихотворение се превръща в хим на славянските просветители върви народи възбудени. Великият български писател Иван Вазов посещава свои стихове на красотата и благозвучността на родната ни реч. Родната реч, обичам те българска реч, звук сладък най-мил звуковете, тоарфа звънливата меч на майстор художник в ръцете. Обичам те роден език, ту гъвкавто твърд, като камен е омазен, жив израз и клик, на мисъл на блян, на дух пламен, език за песни и за бран, език си чего благородно, от твоята съм сладост пиян, как лееш се звучиш ти свободно, как твоята хармония плени слуха, о реч мощна на пета, в песните на нашите жени, в крилата стих на поета. Много се е променила тази математика от времето, когато аз бях ученичка.
Жираф ще ми нарисува жадно. Жираф съвсем няма да мога. В наше време нямаше жираф. Кой ти каза, че нямаше? Не ги произвеждах още. Вярно е, че до тогава още не ги произвеждаха. А маймуни, произвеждаха ли във вашето време? Виж, маймуни, не произвеждаха. Всяка тогава ми нарисува една маймуна. Интересно, майка ми какво е вместоила? Мамо, мамо, ела! Не можа да се получи, че до облегалката не можа да се получи, иначе другото след време. Нищо не се е получил, мам. Нито облегалката, нито седалката. А, не, седалката си е добре, само облегалката е малко крива. Ами тогава пробваме. Ясни, да видим как ще седнеш. Ето, виж как. Може да седнах, че ето за това се щупи. Иначе хубаво ти беше седалката. Сега часът е 4:30. Сейчас половина, като се върна от урока, по-английски трябва и стола да е готов. И задачите да са решени, и маймуната да е нарисувана. Ясно ли е? Иначе като се върне татко от командировката, всичко ще му разкажа. Ще му кажа, че заради вас няма отлични бележки. Мога ли се чете, дей да му казваш, ние ще се стегнем и всичко ще приготвим. Обещавате, значи. Добре, давам ми 5 минути почивка, през което време може да изпиете по едно кафе и да изпушите по една цигара. Добро начинато. Даде ми малко почивка. Цялата учебна година. Не, моля отборът и знаме могат да вземат местата си. Какво ще
Помним ли там? Добре. Първият въпрос. Който знае, отговаря веднага. Без да вдигате ръка. От кое произведение? Има ли мълчик? Да. От кое произведение отказа? Вечерта той беше из Ловешките села. Там за народното дело той даде изпечелената жълтица. Синьоки трибара. Веднага бомбона в тяхната кошница. Следващия въпрос. Кой е този синьор трибар и къде е роден? Без каза код. Васил Левски е роден в град Карлово. Браво, още един бомбон за техния отбор. Трети въпрос. Сега внимавайте. Кой е авторът на Петеланско царство? Браво, Мери! Трети въпрос. Така, четвърти въпрос. Кои са приятелите на Петеланчо? Който знае, казва веднага. Да, Петеланчо! Добре, браво, приема се. Поне ти имаш право, ще изразите, вярно. Пети въпрос. Кое произведение е от Ран Василев? Това е труден въпрос, защото много автори са творили. Искам се, да, вярно е. Само, че внимавай, говорим за Ран Василев, а не за Ивана. Кое произведение от Ран Василев? Родна реч, аз съм българче, зима иде. Зима иде. Браво, Миренка. Още един бомбон. Шести въпрос. С какъв препинателен знак завършва съобщителното изречение? Боже! Само! Така, правилно. Седми въпрос. Думи, свързани по смисъл, образуват... Изречение! Вашите родители, че предварително съм подготвила. Не е вярно, нали? Не е вярно! Така, следващ въпрос. С кои въпроси откриваме прилагателните имена? Какво? Нещо трябва да започнете. Какво? Мерика, за чия това отговор? Какво? Бобо, заслужава. Девети въпрос. Как наричаме думите, които означават действие? Глагол. Браво, Мери. Десети въпрос. Последен от викторината. Какъв препинателен знак ще сложите в края на изречението? Мими, спирайте се. Още един бомбон. Добре. Благодаря ви, справиха се чудесно. Сега да погледнем другия отбор. Знам. Готови ли сте? Да. Добре. От кое произведение отказа? Принцът видял от устата и да падат 5-6 перли и още толкова диаманти. Може да се бомбон, веднага. Кой е авторът на тази приказка? Марина, браво, Шарл Перо. Така. Кои са приятелите на Пипи? А, това ми е това. Добре. Кое произведение е от Иван Вазов? Родна стряха, иска ми се татковина. Пети въпрос. Как се казва героинята, която обича да се крие? Няма да го изпишем.
продължаваме. Изречения, свързани по смисъл, образуват текст. С кой въпрос откриваме съществителното име? Какво е това? Трети въпрос. Как наричаме думите, които означават признак на предмет? Признак на предмет. Кажи го. Прилагателно, само гаданка се сеща. Добре. Коя дума е противоположна по значението на говоря? Сега този въпрос. Говоря. Молча. Добре. До тук резултатът е 10 на 10. Следващата ви задача поставям към вашите капитани на отбора. Довърши въпреки. Николчев, ти имаш няколко минути да прочетеш. Първо, че вашия отбор ще прочете. Да, започвай, няма време. Първа лица и първа започвай. Да, отиде. Хайде сега, дай ли за нас. Трябва да... Отивайте там при нея, аз не искам да отивате да помагате. Важно е да успеете, защото тук ще има и за бързина. Бомбон. Слави.
сякаш са събити. Ако пчелата, децата, пчелата, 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 някоя книжка, сигурно. Браво, това означава, че четете. Браво. Ето сега Марина, прочети на твой отбор и ги затрудни с тези картанки да видим как ще се справите. Основно опашата шия кукли на децата. Остроноса, опашата. Лисица! Не. Лисица! Остроноса, опашата, шие кукли на децата. Няма бомбон. Кой каза Иван? Браво, заслужава. Втората, внимавай. Колко са ни?